Здравейте, приятели, аз съм и днес снимам клип. Аз ще направим базик с приятел. Така, тук да съм бутон на мишката, New и Shorts, така. И тук пишем Shutdown. Малко място тире Р, пак малко място тире Т. И пишете тук, да кажем 60 секунди. Скачи ОК. И тук пишем Minecraft. Бла, аз не околя го изпращам. И трябва задължим да напишете две големи букви СП. И натискате Finish, така. Тук ми е камерата долу. И тук се го преместете, ако скачи. И натискате най-долу Proteus, нещо там. Второто най-долу Change Guns, окей му дати. И да кажем, се избрам тук има 1005 милиона. Окей, снимки, и натискате окей. И е готово. Не дейте го отварят, не е препоръчително да го отваряте, защото ще се изгъсне компютъра. Това ще бъде от този клип, ще видим когато се видим. Чао, до скоро!